а и за всеки, който го чете. В играта, пъстроцветна и безкрайна, разлиства се дървото на живота. С усмивка слънцето ни гледа, как даваме и вземаме, понякога с квота. А светлината слънчева в топлина прилива и щедро чудеса раздава. И ние все така деца човешки сме, свободни проявления на цялото в прослава. Във всеки миг се изживяваме, единствени и всепризнати, и стрък трева дори възпяваме, в стихове красиви и крилати. С вътрешния взор благодарим на себе си, поглеждайки с очакване към небесата, и в обич се прекланяме пред животворството, с любов заченато във водната магия на земята. Това сме ние, светещо дихание, преливащо многообразие в сияние. И несравнимо чувството е да сме цялото и да възпяваме единното в мир, духа, душата, тялото. Благодаря, че огледало си, за да се опознавам и че показваш ми как безгранично любов в мъдростта да изживявам. Благодаря.